Мисля, че Левски беше днес по-класният отбор и напълно заслужено стигна до 3 точки. В крайна сметка обаче историята на второто полувреме можеше да е доста различна, ако вземем предвид претенциите на домакините на старта на втората част. За тях ще поговорим след малко, тъй като преди това ще се върнем обратно към стадиона в Бистрица, този път за да дадем думата на Станимир Стоилов. Ще махна на това. Господин Стоилов, нова победа, добър резултат. Добра ли беше и играта, която вие видяхте от вашите футболисти? Мисля, че първо с оглед на трудния и тежък терен, заслужена победа на нашия отбор. Естествено, Левски трябва да играе още по-добре. Това е моето мнение. Винаги искам повече отбора с по-голяма увереност, с по-голямо самочувствие и по-рано трябваше да решим двубоя. Трябва да признаем, че вашите опасения се сбъднаха, че няма да успеем да гледаме много добър футбол и предвид терена. Какво състояние беше той и до каква степен допринесе? Първо, моите притеснения бяха повечето, че и привържениците не можаха да дойдат всички. Терена в тази половина, особено близка до Козирката, беше определено с името блато. Но щом се иска такъв футбол и такъв футбол им харесва, ние играхме. Левски дойде и игра. Без да коментирам за този терен качество на играта. Това, което отново може да отличим, е стабилната защита, като че ли все по-трудно противниковия отбор пробива вашата отбрана. Освен това, може ли да кажем, че и тактически бяхте по-мъдър в днешния дом? Сега да говорим за тактика и за някакъв качествен футбол. Не искам да имаме стабилизиране в играта в защита, но допускаме все още грешки, особено в контрола на топката, в завършена траки. Имаме много рано положение, които трябваше да реализираме с по-голямо самочувствие, с по-голяма увереност. Левски има още доста път да извърви, докато да хареса на мен и на всички привърженици. До каква степен изобщо в мачове като този, предвид терена, предвид на късаната игра, може да... Този матч може да бъде показателен за стила, за играта, за формата на Левски? Не, когато играеш на блато, не можеш да говориш за стила и начин на игра, така че няма какво да коментираме качеството на играта. Беше въпрос на воля, характер и кой ще отбележи гол. Привърженик сте на сгъстената програма. Сега на Левски предстои такава. Какво очаквате от мача? Прекрасно, доволен съм. Очаквам да играем добре, да трупаме повече спортна форма и повече динамика в нашата игра. Има ли приоритет за вас между купа и първенство и може ли да определите някой от мачовете следващата седмица като по-важен? Не, няма за нас значение. Левски трябва всеки мач, който играе, да играе за победа. Дали за първенство, дали за купа. Трябва да играем с възможно най-добрия състав и по най-добрия начин, което е моето желание. Набрахте скорост, вече 7-8 поредни мача без загуба, добро представяне, като добавим и подкрепата на феновете, самочувствието, което играчите набират. Може ли, има ли опасност, т.е. да бъде подценен двубоя срещу Септември? Не мисля, че има такава опасност, но аз имам сериозни притеснения от това, че набираме страшна скорост. Виждам още нервност в нашата игра, виждам грешки, които правим. Казвам, Левски има още доста път да извърви, докато да бъде този стабилния и уверения Левски, който трябва да бъде. Имаме си грешки, надявам се да със всеки матч да добавяме по нещо в играта. Моето желание е нашия отбор да контролира още по-уверено и с по-голямо самочувствие събитията на терена. Има играчи като Кордоба, като Краев, които мислят, че са застрашени да пропуснат пък двубоя с ЦСКА, ако получат картони на матча срещу Септември. Ще се опитате ли да ги съхраните? Кордоба мисля, че ще бъде наказан за купата. Краев сега точно не знам дали има. Няма страшно. Левски има футболисти, има и млади играчи, които са готови да играят всеки един матч. Аз не се плаша от това, че някой играч няма да е. Нашите млади играчи по на 16, 17 години, 18, които тренираха с нас, също могат да играят в такива двубои. Няма нищо страшно. Казвате, че за реален футбол и за реалната форма и представена на Левски може да си говорим по-обстойно, чак след април, май месец, но към момента върви ли по план? Върви по план така наречено българско тончкогонство. Игровия стил и облик смятам, че трябва още доста да подобрявам. Като са подобрят и терените, мисля, че играем много по-добре. Благодаря ви. Благодаря. Успех. Жълти картони в края на този двубой всъщност за Хосе Кордоба и за Билал Бари означава, че те пропускат двубоя четвърт финалите за Купата на България срещу Септември. София, но пък ще са на линия за двубоя срещу ЦСКА. Аз да ти кажа, за разнообразие
е хубаво да чуем един треньор, който не се оплаква и не казва: натрупа се умора, трябва да играем по два мача на седмица. Най-после казва: какво по-хубаво от това играчите да са в игрови ритъм и да има мачове през 3 дни. И да не се претеснява, че ще му липсва даден играч.